Нова година и нови планове. Какво да купим, колко да спестим, в какво да инвестираме, дали да изтеглим и най-вече как да си върнем взетите пари. С разчета на финансите за следващата година ще ни помогне сега топ банкерът Левон Хамбарцумян. Здравейте! Добро утро на всички! Честита нова година! Честита нова година! Дай Боже да бъде по-добра от миналата и по-лоша от следващата, за да има прогрес. Хубаво пожелание. За хората, които в 12 часа на 31 декември си пожелаха повече пари, как да сбъднат тази своя мечта? Няма универсална рецепта. Освен това, не трябва да бъдат много повече, защото много повече означава инфлация. Така че, разбира се, различните хора в различна фаза на живота си, с различни умения, по различен начин трябва да се справят с паричния проблем. По-младите могат да си позволят да играят малко по-рисково, дори да загубят нещо. Живота е достатъчно дълъг, ако имат професии или ще научат нещо друго, могат да компенсират. Тези, които са вече с така наречените хора с фиксиран доход, което са пенсионери или някакви натрупани пари, които са и така нататък, там пет просто трябва да бъдат внимателни, да си балансират разходите и спрямо прихода, който имат и който няма перспектива да расте рязко нагоре. Заговорихте за инфлацията. Ще бъде ли тя според вас и през тази година такъв голям проблем, какъвто беше през миналата? Поне за една част от годината ще бъде, но когато говорим за инфлация, в така общото съзнание всички си спомнят хиперинфлацията от Виденовата зима. Разбира се, за тези, които си спомнят, другите може би са чували някакви ужаси. Там няма да стигнем. Няма да стигнем до там, но разбира се, в целия свят инфлацията представлява загриженост някаква, за която има начин да се справим, не да изтрием напълно, но най-вероятно 22-а година ще имаме достатъчно дълъг период с инфлация, но не бива да очакваме, че тя ще бъде катастрофална. Тя ще бъде поносима. Инфлацията, казват експертите, може да бъде и един здравословен процес и все пак доходите в страната успяват ли да догонят увеличението на цените? Това като че ли е другия въпрос? Да, като че ли в частния сектор доходите на хората се определят от търсене и предлагане. Когато имаш търсена професия, когато имаш някакви умения, които няма достатъчно много хора на пазара и се търси, там заплатите растат. В публичния сектор е по-сложно, защото там има малко популизъм, малко калинки, малко не знам какво и така нататък. Тоест там е по-сложна работата, но така или иначе и в двата сектора последните години доходите растат. И би трябвало да очакваме също да растат, защото сегашният финансов министър господин Василев каза нещо, в смисъл, то е очевидно, но че няма богата държава с ниски заплати. Тоест, трябва да очакваме, че ще има инфлация и на цената на труда. Частично тя ще бъде покрита с производство на нови стоки и услуги, частично може да бъде и някакъв аванс за бъдещо развитие. Виждам обаче, че гледате на процесите напред, не с такова притеснение, с каквото сме свикнали, което може би е добре пък в началото на новата година. Ами никой не обича оплакващите се. Освен това, колкото и парадоксално да звучи, в България нямаме повод да се оплакваме прекалено много. Ако трябва да се оплакваме от нещо, от това как сме си наредили държавата. Иначе сме климатично в една от най-хубавите зони, които в следващите 100 години ще продължи да бъде една от най-хубавите зони на света, докато Южна Европа там затопляне на затопляне все едно. Редко населена държава с 5-6 милиона души. Колко е пък трудно да се организира всичко това, да изглежда по-добре и да се живее по-добре. Дано този положителен поглед напред бъде припознат от повече от нашите зрители, но ако отново се върнем на битовото, за хората, които си похарчиха заплатите бързичко така покрай празниците, да, има ли някакъв финансов инструмент, който да им предложим как да докара до края на месеца поне? Потребителското кредитиране, което не е направено само от банки, но по-добре е да е от така институция с репутация, е направена точно за това. Там предложението е еквивалента на това да заемеш от колега до края на месеца, без същите притеснения. Примерно отиваш и казваш, добре, ми трябва 1000 лева и в рамките на 3 месеца аз ще върна 1000 и
50 или 1100 лева, което е много, много скъпо за финансиране, но е удобно. И така, че когато това е разумно направено, аз не говоря за това потребителско кредитиране, което влиза в по-скоро криминалния кодекс. По-скоро говоря наистина за бързи пари, които може да позволят да компенсират някакъв такъв свръхразход или около Нова година, подаръци, купони и всички тези неща. Разбрахме ви. Говорихме обаче до сега за хората, които нямат. Ако поговорим пък за хората, които имат, ето да приемем три групи от хора. Тези, които са спестили 2000, тези, които са спестили 20 000 и тези, които са спестили 200 000. Какво да ги правят тези пари? Тези, които са спестили 20 000... Нищо да не правят. Зависи пак, може да ги използват да научат нещо. Нали? Очевидно няма да ги посъветвам да търкат билетчета или нещо друго. То сега вече не е намода. Но просто ако в банките, има ли риск тези пари с течение на време да стават все по-малко? Затова хората като че ли започнаха да се чудят какво да си правят парите? Те ще стават по-малко, защото днескашните 1000 лева могат да купят по-малко неща от 1000 лева преди 15 или 20 години. Това е естественият ход на нещата. През годините централните банки се опитват да натискат инфлацията надолу и така нататък, така че да има една стабилност или ако има растеж, той да бъде плавен. С тези с 200 000 и нагоре, те, може би тази зима ще трябва да правят голям избор. Дали да отидат на Малдивите или да си топлат, или да спрат да си топлат басейна в къщи. Но разбира се, хора с платени данъци с някакъв бизнес, който са натрупали достатъчно много средства и имат тези дилеми. Не бива да ги съжаляваме, нито да им завиждаме. А бихте ли ги посъветвали през тази година да инвестират, например, в покупка на недвижимо имущество, като че ли хората припознават това като най-лесния начин да сложат някъде едни пари, за да не ги изгубят в бъдеще? Само ако имат нужда и са уверени, че ще могат да се справят с, примерно, ако вземат с ипотека, че ще могат да се справят с изплащането му, защото покупката на жилище за спекулация. Казвам спекулация в най-добрия смисъл. Тоест, купуваме с идеята, че ще продадем или ще даваме под наем с цел да спечелим нещо. Може да се окаже грешна стратегия, може пазара на жилище да падне надолу. Да, той дългосрочно в следващите 100 години ще расте. Но ние, понеже не живееме по 300 години, може да се окаже, че в следващите 10 или 15 години той ще бъде потиснат, след ако падне, и няма да може да се осъществи хипотезата, за която е направена спекулацията. Тоест, тези, които имат нужда, защото сега има хоум офиси, децата са повече вкъщи и така нататък, хората забогатяват, икономиката върви нагоре. Тези хора имат перспектива, ще си купят ново жилище, ще живеят по-комфортно и по-добре. Това е абсолютно разбираемо, защото дори чисто финансово да се покажат в бъдеще някакви минусчета и затруднения, това вие сте го взели за себе си. Винаги имате възможността, няма да отидете на една по-скъпа почивка, за да си покриете вноските по жилището. При спекулацията не е така. Обикновено те и не купуват по един или ми купуват малко повече. И там, ако не излезат сметките, балонът се пука, нещата тръгват да се търкалят по надолнището, но като във всяка друга инвестиция поемаш риск с идеята, че може да спечелиш, може и да не спечелиш. А имотния балон в България ще се пукне ли или вече не трябва да го дефинираме така? Не, аз не бих казал имотен балон, защото в крайна сметка имаме някои предпоставки, ако това продължи с поскъпване на жилища, но търсенето в голяма степен също е абсолютно оправдано, защото почват да се търсят крайградски имоти, нещо, което беше забравено. Започват да се търсят по-големи жилища по разбираеми причини. Не мисля, че за сега има някои признаци, които ако се развият в бъдеще, бихме могли да имаме балон. Тоест, ако колкото повече хора решат да купуват за спекулация, толкова те надуват балона. И там е малко въпрос ти дали си се включил в цялата тая игра достатъчно рано, защото има някои, които малко преди да се спука балона, ще излезат от инвестиции, ще спечелят. Ще има и спечели от цялата работа. Но повечето биха загубили.
Добре. Една от основните теми, дали България пък ще спечели, ще загуби, темата за еврото. Тя се очертава да бъде и основна през следващата година, тъй като една от датите беше 2024 година, съвсем скоро. Според вас това плюс или минус за България? Ами, аз съм от поддържниците на еврото. С всичките недостатъци, които противниците биха извадили на масата. Говоря за рационални аргументи, нали? И това как ще ли сме да обеднеем? Не знам. Вижте, ако един човек е висок 1,85 м, дали го мериме в инчове, което ще бъде значително по-малко като абсолютна стойност, или в сантиметри, той пак си е толкова голям. Нашата икономика и нашето богатство е същото. Да бъдем части от еврозоната би било едно предизвикателство, обаче и има достатъчно много изгоди. А пък имаме фиксирания курс, който голяма част от, авантажа да можеш да си девалвираш валутата, за да си увеличиш експорта. Mm-hmm. Ма ние не сме Чехия, която произвежда мозърски кристал, произвежда шкоди, произвежда какви ли не неща, които света иска. И като поевтинее чешката крона, хората почват да купуват повече шкоди. Еми ние тук не сме точно в тая фаза, така че по-добре да сме си вързани за еврото, да ползваме всичките възможности, които еврото би ни дало да се развиваме по-бързо, а също и за страховка при определени негативни развития в икономиката. Гърция, ако не беше член на еврозоната, щеше да страда много повече. Разбира се, те направиха тежки реформи, всичко това, но честно да ви кажа, благодарение на еврозоната изправиха ушите. Те се оплакват. Те казват, ние сме много зле, ние сме свръхзадлъжнели, което всичко това е верно. Но, както виждате, не се живее лошо в Гърция, а като част от еврозоната. Да. И може да се сравнат, ако искат, с Северна Корея, с Туркменистан, с които не са членове на еврозоната. Ще се види къде е по-добре. Да. Благодаря ви много за този разговор в началото на новата година. Левон Хъмбърцумян в студиото на Саудис. Благодаря ви. И аз благодаря и всичко хубаво.